треньорката на Украина. Тимът на Азербайджан. Ще представят композицията си с ленти. Ами, аз лично с голям интерес ще ги наблюдавам, защото така на едно от състезанията, на които участвахме Гран При, те имаха едно доста сериозно класиране. И ако успяха така последните години да ги наложат в индивидуалното... Азербайджан печелят от това, че правят състезания с Русия от време на време с състезателките на Русия, индивидуалните и ансамблите, и придобиват опит така по някой път. Освен това, те се подготвят с тях заедно. С тях, да. Да. Музика на Елдар Мансуров. Ето една грешка. Все пак имат възможност през година, за да премерят сили с самите рускини. Което ми прави впечатление до момента, наистина, че всички отбори, които участват и до момента ги наблюдаваме, така показват една добра подготовка. За мен лично е така изненада участието на Азербайджан в ансамблите и това единствено показва, че конкуренцията в художествената гимнастика продължава да расте, и ако доскоро смятахме, че в ансамбъл е много по-лесно да получиш медал, защото конкурентите са едни. Сега бих могла да кажа абсолютно 100%, че вече не е така и че все по-трудно става и в ансамбловите съчетания. Това беше доста оригинално, така, добър елемент. Което ми прави впечатление, че са много качествени гимнастичките на Азербайджан и упражненията от задължителните елементи, които трябва да правят, ги правят с голяма лекота. Особено елементите в техническа стойност. Ми браво, много добре. Изключително подготвени. За дебютанти в ансамбъл бих казала много силно. Личи си така намесата на руската школа, на руската школа и руската помощ. Наистина не мога да си крива душата. Много добро съчетание с много добри изпълнителки, много качествени гимнастички. И това всъщност е проблема вече на световната гимнастика. Всички руски републики, които бълват качествени гимнастички. Действително, ето тук още една грешка при улавянето. Самочувствие играха момичетата, трябва да ги похвалим все пак. Да. Мисля, че ще наблюдаваме една сериозна конкуренция и в ансамблите. За съжаление, за наше съжаление. Не, напротив, аз бих